Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! Аз, Теню, и моята съпруга Султана и нашия прекрасен син Асен имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме сватбения ден на нашите прекрасни деца Тончо и Ляна. Тържеството ни ще се състои на 5.11.2023 година в село Караново от 12 часа. А за вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Диаманти Бенд. Благодарим, очакваме ви!